Как така ще го уча? Аз не съм у майка. Мъжете трябва да са научени, мъжете трябва да знаят какво правят в семейството и като мъжка роля. И ако те не знаят, аз не съм длъжна в крайна сметка да ги уча. Обаче тия пропаганди и неща, с които ни промиват мозъците, въобще нямат нищо общо с реалността. Защото ако един мъж не е бил научен в семейството си да бъде мъж и всъщност той да знае каква е мъжката му роля, той няма откъде да ви го даде това. Той няма как да го имплементира в семейството си, понеже не е бил научен на това нещо. Както малките деца ги учат на елементарни неща, като да си мият зъбите, да си измият ръцете, на причинно-следствени връзки, така мъжете се оформят в примера. А ако този човек не е имал такъв пример, откъде той да знае как да бъде и какво да прави всъщност? И сега чуйте ме преди да сте казали, не, аз няма да съм майка. Ами, всъщност, жената се явява майката на семейството, а мъжа бащата на семейството. И те, както имат различни роли, така всяка една роля е много важна. И жената умее да отчита емоции. Тя умее да създава уюта в семейството, да създава динамиките, да определя планове и цели. И въобще не е случайно, искам да ви кажа, че в повечето семейства жените сме двигатели на някакви промени и то е защото ни идва отвътре да го правим. Докато пък мъжете си имат тяхната част. За да може едно семейство да е щастливо, жената трябва да остави пространство на мъжа там, където той е силен, за да може жената да не се поддава на идеята, че там, където пък тя е силна, не, аз не трябва да пипам, защото ние трябва да сме равнопоставени и аз не съм у майка. Ами, отиди и направи това, което правиш най-добре. Отиди и научи, както учиш децата, нещата, които са необходими, за да имате уют и хармония.